Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкият Тото пункт. Как ми изпълнихте заканата си, победихте? Как се чувстваш? Ми чувствам се много щастлив. Така победихме Лудогорец, най-добрият отбор в България. Доста тежък матч, но мисля, че така доста добре играхме и успяхме заслужено да спечелим. Добре, предстои ви труден матч срещу Левски. Ми срещу Левски очакваме да победим. Добре. Не, веднъж съм казал, че имаме футболисти, просто така... Може би ни трябва време да се сработим и играме добре, както казахме днес. Имаш ли някакви сантименти в теб, преди това, че играеш в отбор? Не, просто приятно да си играеш, тъй като не е добър отбор и играеш футбол, което най-важно. Помагат ли мачове като този? Наистина, впечатляваш до бой с положение пред теб. Върти за израстването като цяло на българския футбол? Не, разбира се, мисля, че се получи много добър мач. Ние така мога да кажа, че първото по време, може би и второто. 80-та минута държаха доста добре. Може би накрая опадахме физически. Мисля, че съм доволен, казвам. 7 точки от Лига Европа вече. Може ли го конкурси за мечта и за нещо повече? Предвид това, че имате страните леса програма, много достойна, нали? Ще кой играе мач за мач, всеки мач преди много продължаваме. Вече мога да се така. Всеки път питаме едно и също, но твоето бъдеще какво е? Самия Илян Илиев каза, че няма подновяване на договори с още. Няма, тъй като знаете, че един път ви казах презентер и ще ви видя като на края. Ще преговаря с всички не само. И по-близо за оставане и след всичките дни? Не мога да кажа до момента, тъй като първо трябва да ми искат, аз съм да се предложа. Ще има разговори, накрая мисля, че ще знае. Не само аз, и моите колеги. Благодаря. Мисля, че през първото по време диктувахме играта, отгледахме два гола, станахме човек повече. Старахме се повече, борихме се и заслужено мисля, че победихме. Отново побеждавате Лудогорец. Бъдеще ще там ще да кажем, две загуби на Лудогорец и две на Турски. Да, за мен е най-добрият качествен отбор в България. Те ти го показват, освен от нас няма загуби от други отбори. Заслужава да станат шампиони. Но и ние показахме, че нашия отбор има качество и до година с така... може би тези футболисти трябва да има различни цели. Останете ли обаче тези футболисти? Аз така съм имал някакъв предварителен разговор. Казал съм на господин Кошарски, че моето бъдеще е само с Кулсив и вижте, че няма да има проблем да се разберем за договора, но не сме го подписали, не е станал факт, но според мен няма да има никакъв проблем. От моя страна към Локомотив за договор. Той по някакъв начин гарантирал ли, че ще се запази гръбнака на този отбор, защото виждаме един Локомотив, който буквално мачка всичко. Е, сега не искам да след една така победа да се изхвърляме, но отбора има потенциал, разбира се, тук вече са треньорски ръководство, кои футболисти трябва да останат, кои да се привлекат и Локомотив да има различни цели от до година, защото с тези футболисти малко е странно да, така да се борим за да оставане на групата. Все пак сега се отваря и шанси за Лига Европа. 7 точки само третото място. Апетити и за сядането, както се казва. Да, така, но и нашия треньор каза, ни трябва да избързваме да сваляме нещата. Допреди 5 кръга бяхме по-близо до изпадащите, отколкото до Лига Европа. Ако ни се отдаде възможност, разбира се, няма да откажем, но имаме тежки мачове, особено днес, Лудогорец, Левски. Така че днес добре, взехме 3 точки, но имаме мач с Левски след 2 дена, трябва да се възстановим. Ще опитаме да играем за нас и ако може да спечелим до края, ще е добре. Какво очакваш на този футболски? Би труден матч, гостуваме на Герена, знаете. Освободени сме, трябва да играем футбол, както днес се опитахме. Надявам се и там да се представим добре. Дръпна два гола на Кеширо, днес 15 на 13. Ще гониш ли гол метър си покрай? И какво значи ще го гола? Аз съм нападател, ако ми се падне невъзможност, ще я вкарам. Миналата година така... Последния кръг... Ние ти си взели. Да, знаете как. И така че нищо не се знае до последния кръг. От нападателя на Лудогорец е качествен футболист. Знаете колко пари взима и за какъв трансфер беше взет в Лудогорец. Така че няма случва. Накрая има 2-3 мача, може да вкара. И както аз карах за 3 мача 6 гола, и той може да вкара 6 гола. Така че... Като голмайстор на група, темата национален отбор вече те боли за теб? Не, аз не коментирам на своя отбор. Има си треньори, ръководство и така. Може ли да очакваме да ти повикат? Все пак правиш добри мачове. Не коментирам на своя отбор.